Сега продължаваме с представителите на фирма Вайсер, наш основен партньор за много продукти за работата, надявам се защото. Тук ще се спряме на някои препарати, които са ви добре познати. Интересно е как те могат да бъдат прилагани през ръкото. Давам думата на Слава Понев, търговски представител за журналистика. Колеги, здравейте от мен. Ще бъда кратък. Първо искам да благодаря на фирма Еврайс за поканата, която ни предоставя, за да може да представя кои са европейските практики по отношение на отглеждането на сърго и именно кои са европейските практики, защото, както знаете, Франция е една от страните, които са страници в отглеждането на сърго, и кои са нашите предложения и регистрирани продукти в Европа по отношение на растителната защита. Това са моментите на приложение на хербициди. Първият вариант е почвено, т.е. след силовите проникване, като регистрираните продукти в Европа са СТОМП, която се продължаващо широколистно за проверяване, в доза 400-450 мл, и WINP, там където имате смесено за проверяване, говорим за едногодишни житни и широколистни плевели, пощерави проса и други. И втория момент на приложение е вегетационно Камбио или Базаграм. Камбиото е един продукт, който сигурно всеки един от вас е ползвал на вашите полета в Царевица. Това, което мога да ви кажа, че той е регистриран в България в доза 200 мл. И другия продукт, който е в продуктовата листа на 20, това е Базаграм, в доза от 160 до 250 мл, в зависимост от височината на вашите широколистни плевели. И благодаря ви за вниманието. Наистина кратко, това е култура, която те първо ще навлиза в България. Да се надяваме тук, особено в южната част на България, където водата е един от лимитиращите фактори. Така че с помощта на фирма Еврайс с техните хибриди и растителната защита от наша страна да ви бъде полезни. Благодаря за вниманието. Много благодарим на Светлио, че беше толкова конспективен. Така не характерно за фирма Вайсер, но както да е, оценяваме това, че вече 4-5 часа сте тук в това затворено помещение. Времето е прекрасно.